днес ще играем с един нов мой приятел на име Силви. Ето го и него, не можете да го чуете, ще отговорим в слушалки. Абонирайте се за канала с камбанката и нека да започваме. Реди. Силви, цъкай реди. Хора, ще пусна видеото, ще стопирам видеото и когато сме в батълбуса ще го пусна. Хора! 100 години! Ни зарежда! Абонирайте с камбанката, ако искате да станете член, коментирайте някой. И хора, забравих да ви кажа, имаме giveaway, запишете се, просто ми коментирайте един коментар на това видео, което ще го кача днеска на Силви. Днеска какво сме? На 13 януари и тогава ще го кача днеска, хора, и днеска ще бъда на стрим в Twitch профила ми и да. Да, това казвам. Давай. Хора, условието за giveaway е просто да се абонирате с камбанката, да коментирате един коментар и вече сте записани, като сте го направили. Така, хора, в батълбуса сме. Не знам. Да. Така, хора. Стрелят. Убит. Даже му и молотвах. Хора, винаги като убиете човек му молотвайте. Рара. За мен е оръжието. Ети хил. Вземи го, бе, до теб съм го фърлил. Бати, бе, то ме убива, Бат. Хора, малко се всрахме. Ето ни, хора, пак. 500 години ни зареждаше. И вижте, това на якото комбо на джойстик. И хора, използвайте моят саппортър Creator Ninja 91. Давай.
Давай. Хора, от джойстик съм иначе от клавиатура и мишка съм много по-добър. Аре, ей тук. Аре. Ето там. Хора, ще ви кажа един гаден факт за трайхардърите. Ако има някой трайхардър, който ме гледа, гадното е, че в Fortnite махнаха истинското ходене. Знам, че сега ви изглежда много по-реално, но е много бъгаво, защото трайхардърите, както правиха четворен едит, троен едит, вече е по-трудно, защото сте много по-бавни. Вижте. Вижте. Това ви забави с 10 секунди. Не съм го гледал от никъде, просто го знам, сравнявал съм го. И да, много е гадно това. Пак ли бе? Айде, пътеките, идвай. Идвай, братчо. Помощ, че аз убих един и се самоубих само заради него. Убий го то, ето. Да ми зачете кила. Така. Давай, ривай. Как аз толкова бях убил? Давай. Сега пича ще му дойде френда. Сега на пича ще му дойде френда, да не знаеш. Така че да внимавам. И аз имам лилаво оръжие. Добре. Хилче. Това го фърлям, бе. И хора, не гледайте аз какво правя и как играят. Просто съм много добър и затова така влизам. И съм много по-добър, просто така го правя за кеф. Правя се на бот. И ако искате някой ден ще направя поредица да играя с 7 годишни ботове от България. Айде път. Да. Пичове. Да. Пичове на 2 кръв съм. Пичаги. Скъп. Убили са аура. Big shield. Go. Go. Gob. One, two, back at my shoes. Хора, абонирайте се за канала на Илиян Джевелеко. Ела тук има лифт. Не. Хора, абонирайте се за канала на Илиян Джевелеко. Или моя приятел. Защото той е беден. Мой приятел. Абонирайте се, защото той има 7 субскрайба, има чисто нов канал и да. Ура, аз съм много беден, вижте. Умрали са 100 милиона човека, па аз още нямам оръжие. Давай, ел тук. Слези да ги убием.
Примо... Къде е? А, да. Зад мен! Убили го? Някой има оцели? Наточама? Чух го как отваря врата. Аз чух как отвориха врата. Хора, какво се случва? Зад теб! Убит. Ударе. Разбит. Аре бе, ще им молтвам бе. Бот. Ще му стреляш ти мен в гръб. Не стрели. И... Знам. Сега ще ми лапа... Още нема. Къде бе? На мен много ми лагна тук. Я стой! Я се обърни за малко. Чойтър, що идваш към мене, бе? Ботка цялата мани. Ара към медальона. Мани. Два медальона са. Пуцат се, стрелят ме. Ей там. Убит. Да, сме. Опа, при мен е медальончето. А, не. Ето, това беше някакъв типичен бот. Ма ние ги цепиме, бе, ботки. Елай, тук се пуцат. Сега ще имам 11 кила. Май видях медальона. Не. Къде? Там ли? Това не е медальона. Това няма как да е медальона. При мен е медальона. Ето, при мен е медальона. О, мен. Зонката. Амазонката. Там са, медальоните. Хора, гледайте какво ги правим са. Гледайте. Направо ги стрим снайпвам. Йоди, бегай, бе, снимаме. Чай, че тук има хил. Аз хилвам. О, стреля! Къде? Отгоре. Убит. А, не. Не, то му снайпна. Реди. Йоди, бегай, киквай го.
Que vou aos cinema? Que книго? Матка. Хора, това беше от мен и чао, чао. И ако сте се абонирали, вече сте вътре в много ясно. Giveaway. Чао.